Здравейте, отново сме тук. Станаха малко нехубави работи. Абе, къде отиде от това да спирате? Сега, ако искаш, може да отидем в някой сървър да оцеляваме, ако искаш. Ами, първо, можем да... Всъщност, знаеш ли какво яйде на спална? Добре. Не, няма да отида. Ти иди. Чек яя. Спална. Не, няма да стане тъпа. Да, забравих да кажа, че тук с малта. Той се спавна долу. Аре, бе, как долетя чак до тука? Летецо. Аре да се включим в някой сървър с оцеляване. Първо искам да покажа. Доста хора мислят, че ще искат да построя някакъв замък. Ще помогнеш ли? Ама замъкът ще е надолу, защото... Ще е долу, ела. Ще е най-долу, бе. Да. На този вод имате право да си добавяте мапове. Ние сме добавили това мап. Защо всичките светят освен това? Не знам, бъгнало се е явно. Да, хора, пак казвам. Пак казвам, хора, казвайте идеи какво да строиме, ние ще направим каквото кажете. За строене. Човек, замъка от какво ще бъде? Замъка от какво? Айде да заоградим цялото е това тук в дъма блокове, ще го направим диамантен замък, пък аз ще изчистя всичко тук отвътре. Добре, ти почвай да го таковаш, аз сега ще почистя тук вътре. Както виждате, почнал съм вече. Мислех да го правя цяля такова във вода, ама... Защо не свети? Защото дъма блокът отгоре го е блокирал. Охо. Сега почваме да чупим всичко. Айде, изстрелите ми изпадаха. Край. Както виждате, това е просто брутално. Гледнете го. Много гадно се е случило. Но не мога да разбера. Уж дърветата трябваше да бъдат зелени, пък те се получават някакви такива. Ето, вижте тук каква ни е гръста, а вижте тук каква е. Това е много странно, не знам защо се случи такова нещо. В замъка ти почва да заограждаш всичко с диаманти. Нали ще го правим диамантен замък? Ти го махни оградите. Добре, тогава заогради всичко с стон. Нали, на мястото на оградите служи стон тогава. Да си фърля бокуците. Не знам, човек. Ари, почва да заограждаш всичко в кабелстоун, не в стол на кабелстоун. По-да ще бъде от стол.
сега ще ползва клипа и пусна един мод. Не го знам какви модове ще пуска. И след малко се връщам. Здравейте, пак сме тук. Както виждате, сега графиката ме помня. Аз си сложих Texture Pack. Пък той се е сложил, Джулио си е сложил някакъв мод на Покемон, где да го знам какво прави. Може един Покемон мод, не точно при само. И много приличат на лъвовете, но всъщност са примерно лъвовете. Има мини лъвове, който как се каже, лобстър, много рядко се ползва. Лорлак. Но казвам ви, приличат на много на лъвовете всички просто и когато развирите и той се превръща в Марио. Да, и да знаете, сървъра, ако ви лагва, ако сървъра ви лагва, ще са първите само 10 минути, ама после вече като влизате или продължавате да играте, няма да почва да ви лагва. Не знам защо е някакъв бък и това. Да, модовете са брутални, може да си ползвате пак с бъди. Да, както може да си слагате какъвто искате мап. Нали, пишете LARP Maps. Ще направя такъв. Пишете LARP Maps и там ще възпълни на ваш собствен world, така казано. И в който може да добавяте хора и да добавяте мапа, който искате. Ето го Фларио. Като го дадете, като го напръскате с това и ето получава се Фларио. Да видим дали може да... Аз съм си сменил текстурата само. Но имаме Фларио, което е хубаво. Да, човек, идвай, стига да показваш мода, идвай да строиш. Аз правя пода, а ти само показваш там разни работи. Ти какво правиш, бе? Ти долу ли си? Аз строя горе. Абе, долу да строиме, човек! Що? Долу ще го направим цялото замък, голямото. Ти ще заоградиш всичко с стол, вместо оградките ще ги махнеш и ще заоградиш. И не виждаш ли? Той ми строява горе, където ни е къща. Те да сложим. Този мод ще го има в Pokemon мод. Той ще го сложи в описанието на неговия клип. Ще го сложи. Така че не се притеснявайте. Texture Pack, нали? Вече сложихме и на 1.7.5, може да слагате може да текстурни пакети. И го чакам да слезе долу. Аз няма да сляза. Аре бе, човек, няма ли да строиш? Аз строя. О, човек, ти тъпли си да строиш горе. И какво замъка ще бъде под къщата, така ли? Да, и ще сочи надолу. Той е просто умна работа, аз думи нямам. Замък под къща. Не знам, насекоми, които са само едни и приличат на сумърч. И как се влиза тука? Ще направим долу такова трапдор. Трапдорче. Аре, Дени, какво правиш? Махни го това. Човек. Това не. Ти не виждаш какво правя? Не, ти правиш лодка.